Здравейте, скъпи приятели, привет на всички! Отново вие сте с нас Огрекаст, вашите любими коментатори Mortal Magneto Gaming срещу Speed Gaming, Nantong, втора игра между тия два отбора, Dota 2, Asia Championship е турнира. Ники, заповядай, ако искаш покоментирай малко тия банове и пикове. Да, това ще бъде поредната игра от Asian Qualifier-а, като Immortal Magneto Gaming и Speed Gaming се намират в челните позиции на груповата фаза. Speed Gaming на удобното пето място, Immortal на малко по-неприятното седмо. Дали ще успеят до края на квалификацията на Immortal да намерят своето място между най-добрите 6 и по този начин да си осигурят път към самият LAN турнир. Ще разберем. А сега към играта. Skyward Match и Brewmaster за Immortal Magneto Gaming, Ember Spirit и Vengeful Spirit за Speed Gaming. От своя страна Immortal Gaming са баннали Omni-Knight на първо място. First ban. С тях и това виждаме и Lycanthrop и Clockwork. Този Omni-Knight е доста силен срещу Void по принцип. Vengeful Spirit също е пикнат от Speed Gaming. Дали няма да видим Void пик от тяхна страна? Въпреки че Scarlet Mage доста така силен може да бъде той също Void в неговата сфера, когато от други отбор. Само с едно кликване на копчето можеш да си избавиш от демиджа, който нанася Mystic Flare. Silencer обаче взимат и Immortal Magneto Gaming. Как се размениха ролите този път? В смисъл? В смисъл, че Brewmaster и Silencer предната игра бяха за Speed. Vengeful Spirit пак беше за тях, обаче Ember Spirit пак беше за Immortal Magneto. И мисля, че нямаше Skyward предната игра. Да, всички тия 4 героя минус Silencer, защото Silencer не е чак толкова популярен пик, са в топ 25 пиковете, даже по-малко, топ 20. Топ 15 или топ 10. 10 според мен 10, даже. Така от пиковете на азиатските квалификации. Според статистиките, които извади Стоян от Dota. И коментираха вчера на Огрек, аз ни помежду. Впрочем, ако сте го пропуснали, скоро време той ще се озове в нашия YouTube канал и ще можете да го гледате. Silencer от страна Immortal Magneto Gaming и по този начин си сетъпват много, много комфортен за тях композишън срещу какъвто и да е така ломбо-комбо тимфайт такъв от страна Speed Gaming. Speed Gaming на този етап обаче са пикнали само един саппорт и евентуално един мидлейнър в лицето на този Ember Spirit. А да ти кажа честно, Ember Spirit срещу Brewmaster ще е малко тегало, като че ли за Ember-а. Това искам да кажа, че аз нямам спомен да съм го гледал Ember-а на мид в китайските квалификации. Порио. Ми, не мога да се сета. Ами аз харесвам повече сейф линията за Ember-а, честно казано. Въпреки това, че като мидлейнър получаваш така допълнителния бонус на бутилката като част от билда ти. Долу на сейф лен изключително бързо ти се позволява да ръчнеш точно този айтем, от който имаш нужда. Да видим дали ще решат по този начин Speed Gaming да отиграят нещата. Имат шемоти изключително бързо направят или Battle Fury или Aquila плюс малък крит или нещо друго. Всичко зависи от него. Witch Doctor през това време за Speed Gaming определено намирисат нещата на Void в цялата ситуация, но той все още не е баннат. И двата отбора имат всяка една възможност да го вземат този герой и да сработи за тяхната композиция. Оле, Брут Мадър. А, знаеш какво замислих? Ember Spirit, Storm Spirit, Earth Spirit, все някакви спирити и се замислих лоре на тия герои, защото както знаете, нали, всеки герой си има някаква история и някакви
някакъв бекграунд на неговото съществуване в Дота света. Лоре на тия герои дали е някакъв такъв, дето тръгват се едно от едно място, тия да Ма са разбира някакви се, братя или нещо не, такова. веднага, веднага, братле. Веднага. Ember Spirit. Цъкаме. И сега и ще прочета. Прочети. То има един в YouTube, не мога да се сетя как му беше YouTube канала. Пича имаше лор клипчета за всички герои, бяха много яки между Но другото. абсурдни са по-голямата част от историите на Dota 2 героите. Просто са някакви... За Windranger, примерно, какво беше? Била се родила в гората, не знам си какво си, извил се някакъв вихър и я откраднал от майка и баща и, или по-скоро ги убил или нещо от сорта и я довял до някакво село, където я намерили едни и те я отгледали и тя била голяма машкарана и си намерила лък и почнала да стреля и усетила, че нещо не е наред с нея, защото я бил довял вятъра, разбираш, и едно време и започнала да се справя, нали, да го използва. Била винаги по-бърза от момчетата, също така. Така, да прочетеме за Ксин, The Ember Spirit. Само така най-абсурдната, брат, той е за Beastmaster-а. Да, това също е. Това е супер скандалната история просто. Оле, Брисъл, бе, просенцето за Immortal Magneto Gaming. Да ти кажа честно, то Брисъл, бе, в конкретна ситуация не ми харесва толкова много, колкото ми харесва обикновено. Ember Spirit с 100 слайта физ детина. Нямам тригър в Брисъл Бека, ми се струва. Отделно останете. Абе, срещу Брут Мадъра няма да е лошо, ма пък няма да са на една линия с Брут Мадъра. Защото Брут Мадъра ще си отиде офлейн най-вероятно, Брисъл Бека също. Добре, о, но, велико, много добра история. Така ли? Да, просълзих се. О-о-о-о. Сега ще ти я разкажа. Давай. Имало едно време някакъв Чичка. Дворец на пламъците, който бил се намира в The Wailing Mountains. И там великият поет, войн Ксин, учил на това, на някакво бойно изкуство, което трябвало да тренира и ума, и тялото. И абе, като шаолинец се бил някакъв. Да. И в общи линии приемал, нали, там всеки ученици, обучавал ги, правил ги, струвал ги. Обаче по едно време, там към 45-47 година, го набарали и някакви и му е бали верата. И той такъв малко му станал тъпо, защото умрял. Абе, такъв умрех, тук малко ми е тъпо, момче. Еми, какво, трябва да чака за респаун. Да. Няма байбек. Няма байбек. Не, е прил достатъчно пари явно. И са нападнали, нали, това. Той е фортреса. Него са го оставили, са го направили на пепел, нали, кремация ало. И са го оставили в някаква урна явно, нещо такова. Урнов Шадоус. И неговите последователи, които почерпили от неговата изключителна мъдрост, са нали, разпространили по света и започнали да учат него. И през това време, като видял това, което се случва, нали, че неговите ученици обучават толкова така силно и мъдро, нали, на така обученията, които Мастър Ксин е бил дал, и някакво божество или нещо от сорта, което се нарича Burning Celestial, аспект на огъня, искам, е било това, Burning Celestial, отишло и намерило там, където бил кремиран Мастър Ксин, и от неговата пепел създал такъв имидж, в който влял своята енергия и мощ. И по този начин Ember Spirit продължава своя живот и обучава така, и дава акъл на голяма част от света все още, дори след като е умрял. Много интересна история.
Значи, това искам да кажа, че вече е на първо място. Това на Beastmaster остава на второ място. Да. Не четете повече, ще се откаже от дотата. То между другото и на любимия ми герой в Орионката е малко шано историята. Каква е историята на Beastmaster? Еми, историята на Beastmaster е, че той е бил някакво нормално дете. Отгоре става много сериозна битка, демиджа върху Джеймс стъната той. Ще успеят ли Speed Gaming да вземат този кил върху Скарлет Меча? Правят го. Melody Lovers обаче мач ще бъде следващия и с последното ветрило. Сален се успя да вземе Vengeful Spirit-а. Един за един кил и все пак IMG дадоха първата кръв. Доста сериозно харесва и Хауей трябва да бъде това с Silencer-а цял и с своя Curse of the Silent унищожи голяма част от мана пула на Пял. Друг е въпросът, нали, че той има 234 мана и те едва му стигат за един стън. О, добро отиграване от него, обаче дигна си Warcry-а. Warcry определено ще бъде много полезен също този Curse of Silent. 25 мана на цената на... Чакай. 75. 75 трейд, който бих направил всеки ден, дори като Свен. Така е малко по-пресително вече. Плюс това има много голям cooldown това Warcry в началото. Еми шанс, какво да се прави? Доста демидж от наша сега. Мит има стън върху Марс, Чао Юди, той се налива там, Searing Chains върху трола. И обаче обръща се той на нас от демидж и си взима един много лек такъв тък кил. Но в крайна сметка успяват да са достатъчен демидж върху Марс, така че да го вземат. Честно казвам, в началото на тази игра опити от двата отбора. Ще намери там Джеймс най-вероятно Мелоди. Директен стън върху Скарлет Меджа, Пял се налива на там стън от негова страна Warcry и ще нанесе демидж върху този Скарлет Медж. Успеят ли да го направят все пак с хейста Мелоди, ще успее да го вземе. Пял пада обаче кил за кил, ръка за ръка. Не се остават с намира. Speed Gaming. Просто не могат да намерят като че ли някъде предимство, някаква по-комфортна за тях ситуация. Да видим как е положението след хитовете, last хитовете, а именно на първо място е Бриселбака и с право. Изправен срещу Брудмара на Айл и Дол. Айви отново игра с някакъв тролололо герой. Ще досажда датски много на IMG според мен с този Брутмар, но те първо предстои да видим така конкретния начин по който ще се представи. Също него е изправен Eleven, предполагам. Няма кой друг да е. Eleven по принцип им беше safe lane carry-то, а YC им беше техният offlane. Решили се да разменят позициите в случая YC, това IMG. Явно в опитите си да достигнат до заветното пето или шесто място, те са готови на всичко. Насочва се YFTX към Bounty руната и ще я запази. Може би и за Ксин, да Ember Spirit. Той е такъв, има Bounty Runner, има Bounty Runner, искаш ли Bounty Runner, искаш ли, ела за ми. Тъй мотива и слушат си вика, не. Помежду прочим, трябваше да отбележим, че Brewmaster вече се е здобил своите Arcane Botushi. О, стън върху него, ще стигне и там и Melody. Да, директно стън върху Brewmaster, 110 хелът е той. Ще успеят ли да са допълнителния демидж, трябва да го направят, няма как обаче. И Хауей и нанася демидж върху Melody и то с какъв замах, размах и направо много лесна работа от страна на този Silencer. Не изглеждаше така на пръв поглед, но YSIN спаси своя живот и в крайна сметка навлече доста сериозно Speed Gaming, които забравиха срещу кой са изправени. А именно също замълчителя. Да, братле, замълчителя е нещо страшно за тях на тая линия. Погледни и продължава. Има 6 интелект откраднат вече той.
Вау. На пета минута. Долу много добра работа от страна Айуи, помежду впрочем, с това да премахне спайдерлинкчетът си от линията. О, обаче доста сериозен демидж от нас е то от Бристълбека и това е... Тък му го похвали върху. Тък му го похвалих с това, че не фидва своите паяци срещу Кулспрея на Бристълбека. Но пък от своя страна и Левен показа на какво е способен с този герой. И взе лесния кил върху... върху Брудмара. Това може би трябва да е най-трудния лейн за Брудмар, честно казано, с този Бристълбек. Един само... О, на мит имаме смок от страна на Speed Gaming и ще набарат Темай Марс, който седи и чака. Ето ги и тях. Имаме стън от страна на Vengeful Spirit. Чао Юе бяга в момента, използва своите Searing Chains върху иллюзиите все пак на... Troll Warrior не беше много добро отиграе това от негова страна. Какъв не беше, не беше в фотосита, не беше заплахата за него много голяма, така че можеше да си позволи да не си хаби маната в случая. По такъв нелеп начин. Чакай още малко да го храна. А така. А така. През това време долу продължава да е много отчаващо положението за Брутмара и въпреки, че той успява да фарми доста прилично, 1430 год има той в своя инвентар, своя трезор, положено казвам горе, обаче битката пял доста демидж от нас и Лайсин, обаче следващия страхотен правил сплит в последния момент от него ще падне Свена най-вероятно и се насочат те към Мелоди Лявърс, той ще бъде техният фокус, ще успеят ли да достигнат до него? Не. Зад кулата обаче LFTX няма да има същия късмет като че ли. До сериозно се хива, той с това Voodoo Restoration, обаче Paralyzing Cask от някаква страна. О, Мелоди Лявърс успява се стън да вземе тази LFTX. От друга страна пък и Халуей е в ничия земя. Доста демидж от нас е LFTX. Той кръсъл Silence ще успее ли да вземе кила върху този Witch Doctor? Silencer-а. Не, какво каза? I fought for my graves and mana. Нещо такова Witch Doctor. Нещо такова, не. Не можах ясно да разбера, някой ако знае точно фразата, която казвам, много ми изхев и интересна ми беше, ако може да споли в чата, ще съм много благодарен. През това време долу Айуи, предполагам, че се насочи той към така полезният му Мидас. Ще имам Мидас гейминг за него. Да, и съвсем скоро ще мога да се добия с него, ако наистина това е неговото решение. Да, неприятно е долу положението с него и ще трябва да търси той киловете на някоя друга линия най-малкото. Горе отново лъкшена. Лайсим бяга отстрани. Фаната обаче Silencer има нанесен демидж от Чао Ю, обаче с този Silence горе Джеймс. О, страхотен Paralyzing Cask от YFTX. Ще успеят да намерят кила явно върху Лайсим. Няма той своя правилен сплит. Няма и Рот за да се динайна. Обаче виждаме, че Чао, че Марс или What the Hell трола просто се насочва. Марс е това, да. Топ и успява да върне киловете. Леле, много демидж на нас е YFTX, обаче и Мелоди с така общо усилие успяват да спрат Troll Warlord-а. Къде е Брутмара? В джунглата на Speed Gaming се развива много сериозен Speed Farming от страна на Брутмара. Ооо, страхотен динай от негова страна. Виждаме от страна пък на Eleven. Дъст и ще започне на нас той демидж върху Айви, доста сериозен е той Кул Спрей. Още един ще има мана, ще има ли още? Неговият Magic Stick е само с един чарч, ето и него. Последният Кул Спрей. Не беше особено позатворен за съжаление за него той. През това време спайдерлингите продължават да фармят. Айви също не е свършил с своето присъствие на линията. Мидас е вече на лице за него и в крайна сметка доста добре се развива за него тази долна линия, въпреки ужасящия матчъп. I am known for my graveside manner, казва Witch Doctor. Radiant's top tower is under attack. Да. Ротейтнаха малко, понеже видях, че това свен не мога да... не мога да взима никакъв фарм горе. Пратиха го долу на тази линия, да видим Брутмадър, да. Брутмадър се насочва нагоре. Бърндет, дали не е яко това, кажи. Определено, кажи, не е яко. Определено по-доброто позициониране на линиите ще е това. Просто никакъв шанс не им оставяха горе. Това Silencer им разказа играта, 8 интелекти има откраднати.
И лека по лека си става. О, набараха Брисъл Бека, директен ултимат от Witch Доктора. И просто беше наказан. Плати цената за неговото безразсъдство. Да, той Брисъл Бека още не като цяло не е минал пубертета. Неговият значи гърба му не е обрасал толкова много с косми. Само на 3/4. Така че очакваме с нетърпение така да му пораснат и на тези места, които са незащитени. Може, представ може си да оцеля. Каква му историята? Оле, мале. Ай, уи. Горе. Така. Ще постигне доста сериозен успех, като че ли. Също Саймасър и Лайсим имат нужда от Сентри Варт. Но такъв не бива возен с куриера към... О, те имат в Сайлансъра. Сентри Уарт единия поне е поставен малко по-близо до чуждия тауър. Но Айли вече започва да деладва добра работа от него страна на Сентри Уарда на лице. И започва и така по-смел да бъде той. Насочва се и към средата на линията. През това време долу, Eleven фарми крипове на място, където трябваше да си тира едно кулата. И ето ги SPG, техния смъртоносен отряд, смъртоносна пръчка от YFTX, няколко стъна и Брисъл Бека е почти мъртъв. Опита се той да офсетне малко демиджа с два чаржа от бутилката си, но не се получи за него. В съжаление, през това време горе Брудмара е станал жертва на издевателствата на YSIM и Хауей. Така че отново размени на килове нон-стоп. Не знам как така се развива играта, но сега като гледам тези графики, ми се струва изключително равностойно между двата отбора. Дори с тези два кила в полза на Speed Gaming. Има само една кула има. Паднала за момента и тя е в полза на... Ай, видно на нас демидж горе върху Саунсера и не беше достатъчен обаче демидж нанесен с Insatiable Hunger, за да успее един Spawn Spiderling да нанесе достатъчния демидж, за да вземе този Саунсер. В крайна сметка разменят се линиите, определено искат да продължават IMG да пушват и да стресират своя опонент. А през това време Айви горе продължава да power фарми. Лата е спайлинчета само ако знае колко много голд дава на Брисъл Бека. Той има много добра представа къде се намират те, вижда ги абсолютно всичките. А там има ли Ward? Не. Има едно сентри, бе? Има едно сентри, но той има доста така, ограничен рейндж като цяло. С това не мисля, че не може да вижда спайлингите чак толкова далече, но виждаме Рошан. А тия дет са тук долу ли? За IMG. Да, чао Юе, с невидимост е там. Той има своите сирен ченс, своите статифиш. Успее ли да открадне това? Не трола прекалено бързо на помпа копчето. Ще намерите там пяло, имаме... Какъв си шот върху него, не успява YSIM да вкара и своят... Обаче виждаме Чао Йо отзад, успява да помогне своя отбор да дисенгейджне, нанесе демиджа върху IMG в този каск и сега трябва да бяга за живота си, има ремнанти и ще ги използва. И в крайна сметка изглежда се едно, успява сме си своят живот, поне на този етап, телепорт от негова страна и... Така спасява живота си, четирима бяха долу от IMG. YSIM през това време изоставя своя отбор, за да намери малко фарм на мидлейн. А IOI вече не спираем. Насочи се така изключително стремглаво към този Orchid. 1620 голд в неговия трезор, 1000 има Oblivion Staff. Доста демидж не се там и левен върху Айли. Има Сентри Уарт, който да вижда много добре местоположението на този Брудмар.
Никакъв друг детекшен обаче за Брисъл Бека на топ лейна. Имаше луд, според мен трябваше Амен Файфа Брутмадъра. Във о, фейса, куриер, нали? Куриер, куриер, куриер. Къде? Точно до Брутмадъра, ОМГ. Където намерих Брутмадъра и губих. What a bait. Вау, обаче бейта наистина е истински. Да успява тук 11 да не се демиджа върху Брутмадъра. Нямаше идея, че той е така скипнал наляво. И успява да спаси my life. Живота си. Айуи. Dyer's middle tower is learning to fear. Определено беше this is skill of Iwi's life. Yes. Продължава той да пушва на този топ лейн. Просто не спираме Брутмадъра. Маска в меднес вече за Свена, между другото. И... Да, добра работа от страна на Пиал. Ще бъде доста по-затворен в следващите тимфайти и използва тук своят God Strength, за да накаже този троен Ancient Stack. О, чао Юе! Намерен е там от Марс. Марс, който е невидим и започва на нас демиджа върху Ember Spirit, който беше направо изпарен. Blink Dagger също така има YSIM. Така нужният Blink Dagger. В това време Джеймс така се изявява като мъжага и танкваше на мидпула с фолскар от меч. Мога да преценя и да коментирам колко е така... Нали? Ефективно и добро това за техния отбор. Къмитнаха Global Science за тази битка, между другото. Еми, що не? Успяха да вземат кула. Да, Ember успяха Speed. Да вземат кулата, успяха да вземат и Ember-а. На първо четене, такива използвания на Global Science са много, много добри за MG. Имам чувството, така като гледам Silencer-а, че има някаква лапичка на гърдите. Silencer-а, чакай. Ми да. Някакво такова изглежда, да, диамант е на лапичка. Голям диамант с три по-малки. Anyways, 17-та минута и да се така информираме за постиженията на различните герои. За Bristleback, който е в ръцете на 11. Имаме Vanguard, имаме и Buckler. Crimson Guard не е много далече от завършване. Даже неговата рецепта е в сташа му. Огре Клоп и Митрил Хаймър за YSIM, насочваш се към Black King Bar. Blink Dagger вече, както казахме, е в неговият на негово разположение. Troll Warlord от своя страна се насочва към Санджи Яша и е толкова пълен неговият инвентар, Six Slot-ната даже, че не може да си... не може да вземе Яшата в него. Насочил се и той към BKB с този Огрен Клъп. Не съм сигурен. Контрола ли? О, шит, това може и Санджи Яша да е чайче. Да. Че е Санджи Яша заради Яшата, която е позиционирана до Огрен Клъп. Точно. През това време, докато си коментираме билдовете, виждаме, че AMG доста сериозно са напълнали тази топ, тази ботъм линия. И не ги е въобще страх да нанася демиджа, обаче YSIM. Директно там спряха прямо сплита му с стън на първо четене, но след това го използва тишина, глобална тишина. Много тегово ще падне май Silencer-а, обаче използва той своят Magic Wand и си набавя малко Health и Mass, които да работи. Speed Gaming губят Venture Spirit и IMG бяха просто прекалено амбицирани да победат в тази игра и на 19-та минута вече се намират в базата на своя опонент Айуи с този Брутмадър. Няма какво направи, стън върху 3-ма успяло, но както виждате не е ползотворен. Ще успея да бутнат меле рейндж бараката IMG и ще си тръгнат. Обръща гръб 11. И се надява да успее да го направи. Уау, обаче в момента неговият гръб не е с лице към Speed Gaming и пада в крайна сметка. Какво е твоето мнение за то мигновен пуш, който AMG успяха да направят? Че не беше много мигновен като цяло и беше доста ползотворен за тях.
Успяха да вземат две кули и една барака, не фиднаха много килове на своите противници. В общи линии още един такъв пуш и могат да приключат играта дори. Трябва да натиснат преди това, освен да се наяде, защото след като го направи нещата определено няма да изглеждат по този начин. Вчера се случиха някакви игри и Мит играха срещу Invasion, мисля, че беше. И там, въпреки че серията завърши 1-1, в първата игра Мит успяха да обърнат. Точно е така, имаха една линия загубени бараки. Даже цялата, в случая рейндж бараката все още седи. Но те бяха загубили и двете бараки. И после благодарение на фармването на Свена, те успяха да изкарат играта. Така че не трябва да спират с прешера въобще. И Мортал Магнито не трябва да позволят на то Свен да се нафарми. В момента няма кой знае какво. Има своята маска в Меднес и се е насочил към BKB, което след 1350 злато ще успее да събере. Така че комитнаха гола Саймаса, горе гонат, пада Ember Spirit-а, ще гонат ли? Не, избяга си Brute Mother без особени затруднения и ще се върнат тук към Мида да продължат своя натиск. Точно това, което трябва да правят, между другото. Айо се опитва да офсет някакъв пуш, като така доста сериозно агресира на тази топ линия, но ще имат нужда от него Speed Gaming, за да защитят базата си. IMG вече чукат на вратата. Втора тир 3 кули ще бъде това за тях. Ultimate от страна на трола и демидж върху тази мид кула е изключително много, изключително бърз. Пада тя. Ще видим ли engage от страна на Speed Gaming. Ember Spirit все още е мъртъв. Няма и той възможността, няма демиджа. Оу, ще използва ли Black своя дабл демидж, прави го. Оу, този Deathward на нас е демидж там върху трола. Лайстим ще бъде следващия ти таргет и разменяте само. Виждаме слаб от страна на Melody Lovers, който май няма да успее да избяга в случай да спаси живота си. Да, нанесен е така последните точки демидж от Джеймс. Там с каск беше прекратен телепорта на Skyward Mage, но в крайна сметка IMG си тръгват отново с доста сериозна, но недовършена работа, която свършиха в противниковата база. Отново загубиха един герой, в случая да. Пандата. 20 интелекта откраднал Silencer. Малко му е. Малко му е, да. На 23-та минута това си е доста прилично постижение като цяло, определено. Добра игра от негова страна в началото, особено как натискаше своите опоненти. Загубиха тия на кулата на Мид. Не е кой знае от какво значение, предвид факта, че те вече имат мега меле крипове на тази линия. Heaven's Halberd за Bristle Beck-а. Определено то освен няма да се чувства комфортно. Рушана се спама след 10 секунди. Ето отстрани се показа даже тъкмо това, като погледнах. Видя Саймасър само дали е там. Нямаше го и си дръпна, но ето че вече се спална. Ще проверят ли отново? Да, правят го. IMG директно се насочват към Рош. В непосредствена близост там Чао Юе и Мелоди. Но като че ли няма как да разберат какво се случва само на няколко сантиметра от носа им. Рошан беше взет от IMG и отново в инвентара на Марс. Или не мога да им... Всъщност по принцип, да я знам, по-скоро Марс да бъде Брисълбека, пък и Леван да си играе... Не, на Мит беше Марс с Troll Warlord. Какво се заблуждавам. Пял в чуждата джунгла сав самичък. Има той на своя разположение Black King Bar, но усеща, че няма да е, така се окаже, много ползотворно за него разкарването му из чуждите земи и използва своя телепорт, за да се завърне в базата. Speed Gaming е изключително притиснати в своята част на картата. IMG се насочват за финалния си пуш като че ли. Последна тир 2 кула за тях. Тайр 3, то едва ли ще ми се
опъне кой знае колко много и така. Доста добре фармим Brood Mother, между другото на първо място по Network има своя Orchid, има Midas и Necro едно вече, продължава с тоя Split Push, който така леко без значение предвид факта колко бързо успяват от Immortal Magneto да натискат и кулите и бараките. Аби трябва да се... Аби трябва да се върне. Speed Gaming няма как да енгежнат там на IMG. Знаят, че ще бъде просто безсмислено. Дето от страна на Witch Doctor-а. Директно обаче използват своите Blacking Bar-чета. IMG нанася демидж върху Пиал, който става на 20 хилт. Също неговия Blacking Bar на... е онлайн. Опитва се Ember Spirit да не се демиджа, но просто в момента не му е възможно това. Целият демидж отива върху Troll Aurora, който е с Aegis. Едва ли е най-доброто нещо, което могат да направят Speed Gaming на този етап. Стън обаче там от Пиал, директно Blink Stomp и ултимат от Primastera. Добра работа от Venture Spirit за да спаси своят... своята първа позиция, но не му се получи. Това ще е GG. Рейндж бараките на мид линията, има една долу, има една, ако решат, могат IMG в момента да завършат играта чрез мега клипове. Нямаше байбек, събра изведнъж парички за байбек. Свена и това вече мога да не е GG. Да видим дали ще успея да намерят хиловете пада Сайлансъра и инишиейтва Ember Spirit-а отново на Бристлбек, остава на малко кръв. Трол е трол. Да, трол Objective Gaming игра обаче. Yes, както си трябва. Ще не се демиджа там върху RTX и за малко да го убия 40 хелт таето го блинк стомпа. Купува се директно. Еми да, даже на негово място бих си продал айтемите и бих си направил Boots of Travel. Той не го направи. Да. Реши тоя път, не. Другия път. Да. Чуй ми Fighter Cup-а. Сайлансъра е умрял след байбек отново. И сега се роди. Тоя файт беше доста дълъг. Така че... определено... мога това да се случи, въпреки че малко странно ми... странно ми изглежда, а... след всички тия приказки, целият тоя файт, който се случи долу и... всичките загубени бараки от страна на Speed Gaming, ако погледнем горе, ще видим, че Brood Mother е успял да ратне по такъв начин, че да унищожи на свой ред две от бараките на Immortal Magneto. Добра работа от страна на Brood Mother, но няма... Speed Gaming, това ще бъде техния последен пуш на нас. Демидж е върху Бристлбак и той е изключително бързо, фейсът му не е защитен. Обаче налива се там трола, започва на нас и демиджа, неговия таргет ще бъде Пиал. И Свена бива унищожен изключително бързо, накарани с Speed Gaming да бягат. Айли с свой Insatiable Hunger не успя да бъде особено полезен на своя отбор. Видяли как смолкнаха на мит и веднага беше чупен смолка от този Brood Mother, който седеше точно до тях. Да, по-долу. Виждаха доста по-долу, да. Нямат намерение да спират, знаят, че Свена няма байбек след като се купи в предната битка. И ще искат тук да приключат играта Battle Fury, 28-минутно Battle Fury за Ember Spirit-а. 28 Battle Fury ще е доста долно. Да. Не знам с коя ръка вече би го държал. Успят да се приберат Speed Gaming, а този Silence пецака супер жестоко Witch Doctor-а. Но крайна сметка нанасят Dire Creep-овете Damage от тази Tier 4 кула. И въпреки че Чао Ю се опитва да забавлява своите опоненти с помощта на трола ще падне най-вероятно Ancient всеки момент. Уу, демиджа, който нанася този или този Марс. Тук трола се фидна на фонтана, вече имам чувство, че малко коки станаха, да. Няма никакво значение, обаче криповете успяват да свалят трона и това е едно-едно в тази серия, след като Immortal Magneto успява да спечелят играта срещу своите опоненти от Speed Gaming. Това не е всичко, да видим какво ще се случи по-натам в този турнир. Съвсем след малко.